Само ти, Исусе, вършиш моите сълзи, когато плача, помагаш ми. Трудните моменти ме спасяваш, славен си. Никога не ме оставяш, Боже, мой баща си, мой приятел си. Бог велик си, Бог могъщ, знаеш всеки удар на сърцето ми. Плача ли до мене си ти, даваш сила и закрила, укрепваш ме ти. Бог велик си, Бог могъщ, знаеш всеки удар на сърцето ми. Плача ли до мене си ти, даваш сила и закрила, укрепваш ме ти. Само ти, Исусе, вършиш моите сълзи, когато плача, помагаш ми. В трудните моменти ме спасяваш, славен си. Никога не ме оставяш, Боже, мой баща си, мой приятел си. Само ти, Исусе, вършиш моите сълзи, когато плача, помагаш ми. Трудните моменти ме спасяваш, славен си. Никога не ме оставяш, Боже, мой баща си, мой приятел си. Ти толкова обичаш ли, че даде своя си, щото вярва в него, да има вечен живот. Само ти, Исусе, вършиш моите сълзи, когато плача, помагаш ми. Трудните моменти ме спасяваш, славен си. Никога не ме оставяш, Боже, мой баща си, мой приятел си. Само ти, Исусе, вършиш моите сълзи, когато плача, помагаш ми. Трудните моменти ме спасяваш, славен си. Никога не ме оставяш, Боже, мой баща си, мой приятел си. Мой баща си, мой приятел си. Величаеме. Святи Боже, наистина Ти обичаш и село Виница, затова даде Господи църква, затова и прати и хора, които да Те величаят. Святи Боже, в този ден искам Твоето водителство. В този ден нека Духът Ти да ни води. В този ден, който ние уповаваме съвършено в Твоето Слово, нека Ти да ни дадеш и водителство, да ни дадеш, Господи, и мъдрост, за да можем татко да бъдем в едно, както татко Ти и Отец сте в едно. Моля Те, дай ни разбиране, дай ни любов, защото без Твоята любов ние няма да сме в едно. Но искаме това дело, което започва, то да се разраства не само в Виница, но и наоколо и навсякъде после. Святи Боже, само желая Святия Дух да бъде в нас, да ни напъства, да ни дава мъдрост как да се движиме. Така че моля да гости хората от село Виница. Боже, благославяй, Господи, на първо място кмета ни, семейството му, Господи, наистина разбрах и те вярват в Тебе. Моля Те, докосни и селото ни и онези хора, които вярват и ще повярват в Тебе. Святи Боже, гостите, моля Те, отвори пътя, премахни преградите, нека Ти да бъдеш на първо място в ума и действието, Господи, в живота им. Така че моля, нека Ти
да провидиш нещата и нека ти да ни водиш. Амин, Господи. Амин. Вино, объркана си. За да може следна папа очаква на младинца без това. Айде, следна папа. Мурчин. Пожалуйста, дявайте. Орчо! Айде, ей, там папа. Ей, следна папа. Дяди, как се прави? Там прибрать собаку. Има място. Прибрать собаку. Ай, команда же. Панка вкарай. Бракова. Богато, но? Ама дерес. This is the glory to his
Няма никой, няма като теб. Няма никой, няма като теб. Спасителю, но ще живея, аз няма да умра, но ще живея, аз няма да умра, но ще живея. Мена камера, нека живи на мена камера, нека живи на мена камера, нека живи на. Нека дойде кръв да ме защити, нека дойде кръв да ми изцели, нека дойде кръв да ме освободи завинаги. Нека дойде кръв да ми защити, нека дойде кръв да ми изцели, нека дойде кръв да ме освободи завинаги. Свято наистина, велико наистина, мощно наистина, Исус е вина. Свято наистина, велико наистина, мощно наистина, Исус е вина. Искам огън вътре в мен да изгаря нечисто мен. Искам огън вътре в мен да изгаря нечисто мен. Нов живот, нов живот, нов живот върху мен. Нов живот, нов живот, нов живот върху мен. Кажи ми нам сарман деса, кажи ми нам сарман деса, кажи ми нам сарман деса тудена. Кажи ми нам сарман деса, кажи ми нам сарман деса, кажи ми нам сарман деса тудена. Нов живот, нов живот, нов живот върху мен. Свято мородели синя, мородели синя, мородели синя. Свято мородели синя, мородели синя, мородели синя. Хай благослови небо животи, хай изцели несмени рана, хай помажи днес поработи. Хай благослови небо животи, хай изцели несмени рана, хай помажи днес поработи. Исусе, свят, свят си ти, свят, свят си ти, свят, свят си ти. Исусе, свят, свят си ти, свят, свят си ти, свят, свят си ти. Изпълни ме с Духа Святи, върши моите дани, помажи ме с Твоя небесен
Исусе, свят, свят си ти, свят, свят си ти, свят, свят си ти. Изволи ме с Духа Святи, превърши моите грани, омъжи ме с Твоя небесен ред. Изпълни ме с Духа Святи, превърши моите грани, омъжи ме с Твоя небесен ред. Небесен ред. Наистина, мястото е тясно, но нали знаете, сърце трябва да бъде широко. Абсолютно, нали, знам, че отвънка има столове и хора седнаха, знам, че и тук сме, но искам да запазите мира. Искам, нали, вече ще пеем още малко, ще говорим, има гости, чакаме още гости да дойдат и това, което Бог прави в живота, това, което Бог направи за село Виница, то ще бъде начертано, което Бог предварително го е начертал, но ние ще го чуем, ние ще го кажем на всеслушание, за да може да се говори, да се хвали името на Бога. Забележете, защото това е за Виница исторически момент. Казахме, че Бог развързва оковите и Бог започва да освобождава хора и от село Виница. Нека Бог да ни благослови. Нека да пеем.
Хвалим Бога, защото Той заслужава. Хвалете Господа, брати и сестри! Хвалете го за мощните му дела, защото той заслужава! Слава да бъде на Господа. Нека Бог да ни благослови. Брати и сестри, тясно е, но казахме сърцата да са широки. Искам така ние ще встъпиме да ви кажа как ще протече програмата. Сега, по принцип, ние ще се водиме това, което ние сме си подготвили за службата и за делото Божие. Искам да ви кажа, че всеки един проповедник, всеки един пастир и лидер на църква ще му дадем думата. Този обичай съм го наследил от Господа. Всеки е дошъл да хвали и да велича името на Господ. Всеки да чуе това, което Господ има да каже. Забележете. Но преди това, нека да кажем историята на село Виница. Нека да кажем това как тръгна, как се случи и как стана. Нали? Сега, нека Господ да ни благослови всичките, нека да бъдем мъдри слушатели и нека това, което ще чуваме, да го разгласяваме. Забележете. Първо, искам да ви кажа, нали, брат Шабан, всички ме познавате. Аз съм от Димитроград. Но по Божия воля, брат Шабан идва да живее в Виница. Години минават и Бог започва да прави чудо. Когато Бог допуска една болест в моя живот, по-точно в сина ми, той е вече до мене,
Бог прави тази промяна в село Виница чрез него. Бог преди 20 години ме е царил от туберкулоза, спукан бял дроб и абсолютно нов дроб има. Съвършено изцеление от Господа. Днес този човек, мой син,